Казва се Светлана Костова. Основното ми занимание е да правя колести. Вълна. Не така текстил. Изкуство, което показвам в момента и с неговите деца за Библа, като един от студентски и един от английски. Това са последните години, като последните години вече съвсем професионално. Вдъхновението, че защитим предмети, най-вече от природа. Различни източници, като най-често това е природата, цветята, птиците. Различни източници, много често се оставят на своите чувства, на усещането си, на желанието да работи с определени цветове или да работи определени души с неща. Освен класическото пластене, тази изключително древна техника, която свързана с триенето и обработването на вълнища и сложени специални игри. Това е по-уредино съвременен вариант на техниката. И разбира се, най-често обичам да съчетавам древна с съвременната техника и редувам. Това създава и много специфичен облик на древното произведение на крайния област. Най-много обичам да правя дамски аксесуари. Това са ножки, решения, бриллианти, колиета, улици, шарфове, някъде, разбира се, пончета. И много обичам да бъдем големи чара. Изрази идеята си. Сега не съм самотна, но много често ги виждам в интернет пространството, техни изяви и Европа Телевизия, които се знаят. И съм тук благодарение на поканата на Мариета Нетова, която е прекрасен посредник на тази организация. И прекрасен майстор, разбира се, вече имам известен опит за работата с български хора и с организацията, че работата с на тази работа. Това е